Гита, която се казва Съвършенството на Абсолюта. Текст 10. Tesham sadatam yuktanam bhajantam pratipurvakam kadami buddhi yogam tam yenamam upayanti te. Превод. На тези, които постоянно ми служат с любов, аз давам разбирането, чрез което да дойдат при мен. В този стих думата Будхи Йогам е много важна. Да си припомним как във втора глава Бог, напътствайки Арджуна, споменава, че му е говорил за много неща и ще му разясни и пътя на Будхи Йога. Сега се обяснява Будхи Йога. Сама по себе си Будхи Йога е дейност в Кришна съзнание. Тя е израз на най-висшата интелигентност. Будхи означава интелигентност, а йога означава мистични дейности или мистично издигане. Когато някой се опитва да се върне обратно при Бога и се посвети напълно на предано служене в Кришна съзнание, дейността му се нарича Будхи Йога. С други думи, Будхи Йога е методът, чрез който той се измъква от оплитането на материалния свят. Крайната цел на прогреса е Кришна. Хората не знаят това. Ето защо общуването с предани и с авторитетен духовен учител е важно. Трябва да се знае, че целта е Кришна. И когато тя е определена, бавно, но сигурно се напредва по пътя и се постига тази крайна цел. Когато знае целта на живота, но е привързан към плодовете от дейностите си, човек действа в карма йога. Когато знае, че целта е Кришна, но се наслаждава на умозрителни разсъждения, за да разбере Кришна, той действа в гьяна йога. Но когато знае целта и се стреми към Кришна, в Кришна съзнание и с предано служене, той действа в бхакти йога, т.е. Будхи йога. Съвършената йога система. Тази цялостна йога е висшето съвършенство на живота. Човек може да има авторитетен духовен учител и да принадлежи към духовна организация. Но ако не е достатъчно интелигентен за да напредва, Кришна отвътре му дава напътствия, така че накрая той да се върне обратно при него без трудности. Условието е постоянно да бъде в Кришна съзнание и с любов и преданост да отдава всякакво служене. Той трябва да върши някаква работа в Кришна и трябва да я върши с любов. Ако преданият не е достатъчно интелигентен, за да напредва по пътя на себепознанието, но е искрен и отдарен на дейностите в предано служене, Бог му предоставя възможност да напредва и накрая да го достигне. Tesham sadatam yuktanam bhajantam pratipurvakam kadami buddhi yogam tam yenamam upayanti te. На тези, които постоянно ми служат с любов, аз давам разбирането, чрез което да дойдат при мен. Namo Vishnu Padaya Krishna Prasthaya Bhutale Srimate Bhaktivedanta Swami Namane Namaste Saraswati Deve Orvani Pracharane Nirvishesha Shunyavadi Paskatyade Siddharne. This is one of the 4 Chatur Sloki verses in Bhagavad Gita. Това е един от стиховете в Бхагавад Гита, които се нарича Чатур Шлоки. First verse says that everything comes from Krishna. В първия се казва, че всичко идва от Кришна. And if we hear from Krishna's devotees about how wonderful Krishna is, we might be inclined to serve him. И ако слушаме от преданите на Кришна за това колко е прекрасен Кришна, ще развием желание да му служим. And according to one's position in devotional service, hearing and serving Krishna brings about 2 different types of experiences. И според напредъка в Кришна съзнание, различните дейности, и като слушане и възпяване, водят 2 вида резултата. If one is under the influence of the material energy and serves Krishna, then one will feel some relief from the problems of material existence. Ако някой отдава служение на Кришна под влиянието на 3 материални гуни, тогава ще изпита някакво облегчение от страданията в този свят. And if one is actually liberated from material existence, situated on the spiritual platform, one will feel great pleasure in hearing and chanting about Krishna and serving him. А когато човек е действително освободен
и не засегнат от материалното съществуване, тогава слушането и възпяването и служенето на Кришна ще му доставя огромно удоволствие. And here Krishna explains about what we're trying to hear about. И тук Кришна обяснява какво ние се опитваме да слушаме. Basically, we're supposed to hear about how to become more steady in our service to Krishna and do it with more enthusiasm. Това, което трябва да слушаме, как да станем по-устойчиви в нашето служене и да го правим с по-голям ентусиазъм. There are different types of enthusiasm and steadiness. Има различни видове ентусиазъм и устойчивост. Krishna uses different adjectives to describe it according to how advanced we are. Кришна използва различни думи, за да обясни колко напреднали сме. For instance, in another verse, the word is used, Shraddhanasya, and Prabhupada translates that with care and attention. Например, в един друг текст Кришна използва думата Шрадханася и Шрила Прабхупад превежда това като с внимание и грижа. So certainly everyone can do what they're doing for Krishna with some carefulness and some attentiveness. Със сигурност всеки, който се опитва да направи нещо за Кришна, може да го прави с внимание и загриженост. We may not feel electrified by the spiritual bliss. Може да не се почувстваме наелектризирани от духовно блаженство. And our hair, if we have any, И нашата коса, ако има, may not stand on end. да не настръхне. But still we can do everything with carefully and attentively. Но все пак може да го правим с внимание и грижа. And that will help us remember Krishna. И това ще ни помогне да помним And Кришна. not only that, but if those two ingredients are there, then Krishna gives us more intelligence, buddhi. И не само това, ако тези две съставки ги има, или тези два елемента, Кришна ще ни даде и интелигентност, будхи. How to become more conscious of him. Как да станем по-осъзнати за него. So, care means the mind, and attention means the intelligence. Care или грижа означава това е свързано с ума, пък вниманието е с интелигентността. With our intelligence we can pay attention. С интелигентността си може да бъдем внимателни. But it should be done with some kind of feeling or careful. Но също така трябва да има и някакво чувство, т.е. да сме загрижени. Just like Prabhupada writes in another verse, blind following and absurd inquiries are condemned. Както в един коментар към текст Шрила Прабхупад казва, сляпото следване и безмислените въпроси не са окуражавани. That one should not only hear submissively, Че човек не само трябва да слуша със смирение, but one should try to get a clear understanding но и трябва да се опита да достигне до ясно разбиране. through service, inquiry, through submission, service, and inquiry. Чрез смирение, служение и задаване на въпроси. So blind following, we need our intelligence. Затова Actually, blind following, we need intelligence. не трябва да следваме сляпо, но имаме нужда от интелигентност. And absurd inquiries. That intelligence should be used properly. Или абсурдни въпроси. Т.е. трябва да използваме правилно интелигентността. That we should know what the goal is Трябва да знаем каква е целта and how to achieve it. и как може да я постигнем. Namely, the goal is Krishna, Целта е Кришна and we should be able to see where we are in the continuum of reaching that goal. и ние трябва да виждаме къде сме в последователността на напредъка към тази цел. If we don't know what the continuum is, we don't know where we are, there's no question of our making any advancement. Ако не знаем каква точно е последователността на напредък и не знаем къде ние се намираме, не може да става дума за истински напредък. It's like if you wanted to go to Sofia from here. Примерно решавате да отидете до София от тук, You didn't know which direction it was. но не знаете каква е посока. You didn't know what's on the way. Не знаете, че е по пътя. You don't know how you're going to get there. Не знаете как ще You стигнете. just start walking Прочете да ходите. and just hope you'll eventually get there. И се надявате един ден да стигнете. You might get there. Може би. You may walk around the world though in the meantime. Но може и през това време да сте обиколили света. You might even miss it on the way back. Може да пропуснете по пътя обратно. Wind up in Turkey somewhere. И накрая да стигнете до Турция някъде. So we should know where we are, Затова трябва да знаем къде сме, where the goal is, къде
поведение, целта and how to get to the goal. и как може да стигне до And нея. we should be able to tell the different signs. И трябва да може да кажем ясно знаците. That way we can know if we're going the right direction. Тогава ще знаем, че вървим по правилния път. If you keep on walking, Ако продължаваме просто да вървим and you see a sign, Moscow, 5,000 kilometers, 2,000 kilometers, и видим знак, където пише 3000 км Москва, you might consider that maybe something's wrong. може да се замислим, че не вървим в правилната посока. Some people don't consider like that. Но някои хора не се замислят. I saw that the German people are so fixed, they have so much faith in authority that they believe 100% in the GPS. Разбрах, че германците имат толкова силна вяра в авторитет, че когато видят указанията от GPS, So some Germans were following the GPS някои германци следвали GPS-а and they came to the ocean. и стигнали до океана. And according to the GPS, they should go straight into the ocean. Според GPS трябва да продължат направо. So it was too disturbing for them not to follow the authority. За тях било невъзможно да не последват So they авторитета. drove their car into the ocean. И те просто продължили с колата в океана. So that's called blind following. Това се нарича сляпо следване. We had some idea where we're trying to get and whether or not we're going to get there by following the path we're doing. И трябва да знаем, да имаме някаква идея къде искаме да отидем и също къде сме и дали вървим в правилната посока. And of course, if we have absurd inquiries, И също ако имаме абсурдни въпроси, which has nothing to do with anything practical, to get to the goal, които всъщност не са свързани с нищо практично за това как да може да постигнем целта, then we'll just be wasting our time. тогава си губим времето. Typical example is, where does the jiva come from? Един типичен пример е въпросът откъде точно идва живото същество. By the time they answer the question, Докато въпрос получи отговор, Brahma would have gone back to Godhead, Брама вече ще се е върнал обратно при Бога left us sleeping in Mahavishnu. и ще ни остава да спим в Махавишну, в тялото. When you get to Mahavishnu, you can ask him. И когато отидем в Махавишну, може би ще го попитаме откъде сме дошли. Before you go to sleep for 311 trillion years. Преди да се заспим за 300 трилиона и 400 милиарда години. Therefore, here it attempts to give us some clarification what the different stages are. И затова тук е дадено някаква яснота за различните етапи, които са по пътя. The goal is to love Krishna. Целта ни е да обичаме Кришна. Now, of course, that's the goal. Разбира се, това е целта. We don't know Krishna very well. Ние не познаваме Кришна добре. Therefore, it's very hard to actually just love Krishna. Затова е всъщност много трудно просто да обичаме Кришна. We have to get to know Krishna. Трябва първо да го познаем. Therefore, knowledge about Krishna is not different from Krishna. И затова и знанието за Кришна не се различава от него самия. But we should try to stick to knowledge of not only about Krishna, but to serve Krishna. И затова трябва да придобиваме знание за Кришна и не само това, и да му служим. Because Krishna only reveals himself through service. Защото Кришна само се разкрива на тези, които му служат. We have to do something to actually try to please Krishna. Трябва да направим нещо, което действително да го удовлетвори. Therefore, generally people are actively engaged in activities. They can't help but be engaged. Затова и хората обикновено са заети с дейности, които не могат да ги извършват. But the pure engagement is simply to do it to please Krishna. Но Something that's authorized to please Krishna. най-чистите дейности са тези, които са единствено насочени към удовлетворяването на Кришна и са авторизирани. But because we don't know Krishna that well, Но понеже не познаваме Кришна, we don't trust him that much. не му се доверяваме толкова. So we do some service for Krishna И затова извършваме някакво служение. and some other activities for ourselves. И също други дейности за нас.
So make sure Krishna gets his glass of water on the altar every day. И затова гледаме се пак той да си получи чашката вода на ултара. Make sure we have enough in the bank that we get a glass of water too. И също така гледаме да сме сигурни да имаме достатъчно пари и ние да имаме чаша вода. So we know the goal is Krishna, but we need a little extra support besides Krishna. Знаем, че целта е Кришна, но ни трябва и допълнителна подкрепа, освен самия Кришна. And therefore, when we're not so much in anxiety, И затова, когато не сме прекалено притеснени, then we can actually hear about Krishna with our minds being fairly peaceful. тогава ще може да слушаме действително за Кришна, когато умовете ни се успокоят. But then we may take pleasure, as it says here, in mental speculation to try to understand Krishna. Но тогава пък може да започнем да изпитваме удоволствие от умствените размишления, опитвайки се да разберем Кришна. Which is also very good. Което също е добре. To actually get some realization so we can understand Krishna better. За да получим някакво разбиране и осъзнаване, да разберем Кришна по-добре. That's superior to just working for Krishna, but not really trusting him very much. Това е времето, в което ние правим нещо за Кришна, но му нямаме истинско доверие. Hoping that we'll actually get a nice return for our service. Надявайки се да получим нещо добро в замяна за служенето си. Generally that's considered like trying to get out of distress and trying to get some comfort. Обикновено причината за това е потикане да го правим, за да се освободим от някакво притеснение, болка и пък да получим по-добро положение, да е комфортно положение. Actually, when we get free from lust, anger, and greed, then we get free gradually from our distress. Всъщност, когато се освободим от похота, гнева и алчността, тогава постепенно ще се освободим от страданията. People are in distress because they're cultivating lust, anger, and greed. Хората са постоянно притеснени, защото те развиват похота, алчността и гнева. Therefore, their lives are a mess. Затова и живота им е напълно объркан. Because lust, anger, and greed just leads to more and more delusion. Защото похота, гнева и алчността водят до все по-голяма заблуда. And our lives become more and more our delusions are more and more disturbing. И тази наша заблуда или заблуди са все по-притеснителни. One believes that actually, one becomes crazy. Тогава човек просто поудява. One believes that actually the ultimate craziness is that one thinks that they are actually Krishna. И тогава човек си мисли, че той е Кришна и това е най-голямата лудост. And that they've come here as Lord Chaitanya to save everyone. И че ние сме дошли като Чайтания, за да спасим всички. Unfortunately, people don't recognize that. Но за нещастие хората не ни разпознават. But, Krishna says, fools, they deride my descending in a human-like form. Но така е, че Кришна казва, хората ми се присмеят, когато се появя като човек. They don't know my spiritual nature. Те не познават моята духовна природа. But I'm patient. Но аз съм търпелив. Gradually, the members of the Hare Krishna movement will recognize me and surrender. Постепенно членовете на обществото за Кришна ще ме разпознаят и ще ми се отдадат. But if one can become free from those tendencies by purification, Но ако човек се е освободил от тези склонности чрез one пречистване, is less in anxiety and distress. тогава ще все по-малко обезпокоява. There's some understanding or even realization that we're eternal. И ще има някакво разбиране и дори реализация, че сме вечни. And then when one wants some comfort, И тогава ще искаме някакво удобство. waiting to leave the body, we want a comfortable waiting room. И очаквайки да напуснем тялото, искаме да сме от удобна чакалня. If we got to go somewhere, we want to make sure that we go first class. Защото където и да искаме да отидем, искаме да пътуваме в първа класа. Even the Yamadutas come to take us away, we want to go in style. Дори ако дойдат ямадутите да ни вземат, искаме да бъдем в стил. And dignity. Yes. We're going to have a special pair of shoes to wear on the hot sand. Ще искаме да имаме специални обувки, с които да ходим по изпепеляващия пясък до ада. And we want to have some. We have to be able to control the dogs when they're trying to bite us.
също ще имаме способността да контролираме кучетата, които се опитват да ни нахапят. Anyhow, we want some comfortable situation in the material world. Така или иначе искаме удобство в материалния свят. And that's generally achieved because eating nice prasadam, И това обикновено се постига, защото когато ядем хубав прасада, being a vegetarian even, дори просто да сме вегетарианци, learning how to act in a civilized way towards others, ако се държим цивилизовано с другите хора, and not having to do so many unwanted things, и като не желаем да извършим много недобри дейности, like smoking cigarettes, като пушене, drinking alcohol, пиене, wasting so much time trying to be happy, губене на толкова време в опита да when станем one can just щастливи. be happy just by being peaceful. Човек просто може да е щастлив, като е спокоен. So in that state, one can actually hear about Krishna with some attention. Тогава човек ще може да слуша действително с някакво внимание. And then one finds out that this material nature works in a certain way. One tries to understand what the laws of karma are, what the different ways of coming in contact with the super soul are. Тогава човек ще може да разбере как работи този свят, какво е карма, какви са различните начини да бъде свързан с свръхдушата. One learns how to pay attention when one is chanting Hare Krishna. Научава се как да бъде внимателен, докато повтаря Харе And Кришна. as one becomes more expert, И колкото по-опитен става, no one actually becomes liberated. тогава става действително свободен. And one can spontaneously remember Krishna without difficulty. И тогава човек спонтанно помни Кришна без затруднение. And when it remembers that Krishna becomes intensified enough, one's normal feelings or natural feelings, so it's Krishna awakened. И когато това стане спонтанно, достатъчно спонтанно, това помнене, интензивно, тогава неговите истински чувства към Кришна се пробуждат. And one will discover that Krishna actually loves us, И тогава човек ще открие, че Кришна всъщност ни обича. even more than our mother, Дори повече от майка ни. which may not be very significant, depends. Това може да не е кой знае колко важно, зависи. But Krishna loves us unlimitedly. Но Кришна всъщност ни обича безгранично. And when we develop love for Krishna, then we can experience that. И когато пробудим любовта си към него, тогава го изпитваме. Not only that, but Krishna's devotees who are actually purified, they love us as Krishna loves us. Не само той, но и неговите предани, които са чисти като него, са пречистени, те също не обичат толкова. And therefore one can love Krishna without any hesitation. И тогава човек може да го обича без никакво колебание. And love all of Krishna's devotees И да обича също всички предани, without any hesitation. без колебание. And that's called Krishna consciousness. Това е Кришна съзнание. But as it mentions at the end of this purport, Но както се казва в края на коментара, all this philosophy may be too much for people. цялата тая философия може да е прекалена. But still we have a little faith. Но може да имаме малка вяра And we got some understanding и да имаме някакво разбиране. by being part of an actually bona fide organization. Да сме част от авторитетна организация. One who's actually repeating what Krishna says. Човек повтаря това, което Кришна е казал. And trying somehow or another to serve Chaitanya Mahaprabhu's mission. И да се опитва по някакъв начин да служи на мисията на Чайтаня One Махапрабху. may have bona fide guides. Човек може да има авторитетни наставници, But if we can't understand very much about what they're saying, it's too complex. но ако не може да разберем действително какво те казват, ако е твърде сложно. Still, if we try to do all kinds of services Ако все пак се опитваме да извършваме някакви неща, with love, някакви служения then с Krishna will любов, help as a super soul within us Кришна ще ни помогне като свръхдуша. and gradually give us intelligence by which we can make progress in spiritual life. И постепенно ще ни даде интелигентност, която да напреднем в духовния живот. So the ultimate point of this verse is that we should try to do something for Krishna. И заключението тук в този стих е, че в крайна сметка трябва да се опитаме да направим нещо за Кришна. With a little bit of care and attention, С поне малко внимание и грижа. or steadiness and enthusiasm, Или устойчивост, ентусиазъм. or love and devotion, Или любов и преданост. somehow or another, something. По някакъв начин. And then gradually we'll come to the platform of actual love and devotion.
нещо да направим. И тогава постепенно ще стигнем до действителното ниво на любов към Бога. So I'll stop there. Благодаря. Въпроси? Yes. You said that one discovers how to chant with attention. Can you give us some hints how to chant with attention? Yeah. Той каза, че човек като направи открива как да повтаря имената с внимание. Ако може да ни каже. Chant in such ways you'd like to hear what you're chanting. Повтаряй така, че да искаш че ти харесва това, което чуваш. If you chant as if you're about to fall asleep, Ако повтаряш така, че почти заспиваш, you'll probably fall asleep. най-вероятно ще заспиш. And if you chant as if it was you're in utter pain, Ако повтаряш така, сякаш изпитваш огромна болка, as if you're on fire and you hope Krishna throws some water on you, сякаш гориш, се надяваш Кришна да те полее с вода, then that's the experience you're going to have. това ще е преживяването, което ще изпиташ. Maybe Krishna will come and throw some water on you. Може би Кришна ще те полее с вода. So we should chant nice, feel at least, we should chant in such a way as we like how we sound. Така че трябва да контролираме по този начин, поне да ни харесва как звучи това. Therefore, just like if we stepped on a cat here. Примерно, ако настъпим някой котка And it starts screaming, screeching. и тя почва да крещи. Because nowadays it's possible people would record it and listen to it. В днешно време хората могат да го запишат и после да си го пускат да слушат. But most people wouldn't find it very pleasing. Но повечето няма да го намерят това за приятно. Unless you were a dog. Освен ако не си куче. So similarly, we shouldn't sound like a cat screeching. Тоест не трябва да звучим като настъпана котка. Otherwise, we definitely won't want to listen to it. Иначе изобщо не се иска да слушаме. Or like a motor humming. Или като жужжаш мотора. How many go outside and listen to their motor? Колко от нас излизат да слушат колко приятно бучи мотора. Shnik, shnik, ram, ram, dee, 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 shnik, shnik, ram, ram, dee, dee, ram, ram, dee. It should be something which is pleasing. Not only, I mean, hopefully pleasing to Krishna, but at least pleasing to us. Така че трябва да е приятно това, което изговаряме, така както повтаряме. Надявайки се за Кришна, но поне за нас. Because we don't have to go to extreme and just sing Hare Krishna, Hare Krishna, Hare Krishna, Hare. Otherwise we might not get around to stuff. Разбира се, не трябва да отиваме в крайности да пеем. Тогава може би няма да свършим кръговете, които искаме. We may only be able to chant 2 rounds a day or something. Може би да успеем само да направим 1-2 кръга. Anything else? One more question. Yeah. It's mentioned at the end that one may be in a spiritual organization, but may not a bona fide spiritual organization. You also explained that when we start and we're at the beginning level, we're practicing devotional service, we will experience relief. Hopefully. Hopefully. We actually practice. When we practice under the modes, so under the modes. So my question is, when our relationships also in the organization are under the modes, and then, at least in my experience, sometimes that doesn't bring relief, but the opposite, more anxiety and stress. Well, because we're not practicing devotional service. Въпросът ми е, понеже се спомена, Прабхупад казваше в коментара накрая, че ако сме в автентична организация,
А Кришна, въпреки това, много нямаме достатъчно разбиране, Кришна ще ни даде интелигентност. Също той казва, че ако извършваме предано служение, но сме под влиянието на материалните гуни, ще изпитаме поне облегчение от материалните страдания. Аз казах, ако в авторитетна организация, в общуването ни, извършваме служение под влиянието на гуните, понякога опитът е, че не имаме облегчение, още повече изпитваме страдания. И той каза ми, всъщност не извършваме предано служение. Just like in Bhagavad Gita, Krishna gives us that we should be truthful. Примерно, Бхагавад Гита Кришна казва, че ние трябва да бъдем честни. And we should reveal our minds. И също трябва да разкриваме ума си конфиденциално. But that's not all he says. Но това не е всичко, което But if казва. that's all because he also says it should be pleasing and beneficial and shouldn't agitate people's minds or words. Също той казва, че ние трябва да действаме така, че да не притесняваме другите, да сме приятни в нашето държание. And it should be following the scriptures. И също трябва да следваме писанията. But if we only accept it should be truthful. Но ако ние приемем, че трябва просто да сме честни, да вършим наистина, и че трябва да разкрием ума си, and we give up the other things, like it should be pleasing and beneficial, and it should be according to scripture. И ако обаче пренебрегнем останалите препоръки за това да говорим приятно и освен истинно, да бъде приятно и непритеснително, shouldn't agitate others. Да не притеснява другите. But we're convinced I'm going to be truthful and reveal my mind. Но да сме убедени, не, аз ще бъда истинен и ще разкрия, ще си кажа всичко. And we go to another devotee. Отиваме при някой друг предан. And he said, Prabhu, I want to reveal my mind to you. И му казваме, сега ще си разкрия ума при теб. You're the ugliest, stupidest person I ever met. Ти си най-грозният и глупав човек, който съм срещал. And those are the good qualities I find. Това са добрите качества, които съм открил от теб. So we certainly revealed our mind. Не, със сигурност сме си разкрили ума. But that's not what Krishna, that's not pure devotional service. Но това не е чисто предано служение. That's if you want to practice the martial arts. Това е, ако искаш да практикуваш бойни изкуства. But not pure devotional service. Но не чисто предано служение. All right, thank you very much. Grantaraj Bhagavad Gita, Ki Jai. Srila Prabhupada, Ki Jai. Gaur Premanande.